съюз през последното десетилетие. Тенденцията е отчетена в нов доклад, който подчертава необходимостта от действия за премахване на бедността, съобщиха от Европейската конфедерация на профсъюзите. Според данните, неравенството в заплащането се е увеличило в 14 държави членки между 2010 и 2019 година, най-вече в Унгария, Испания и Белгия, следвани от България, Естония и Италия. Неравенството в заплащането на труда е намаляло най-много в Германия, Литва и Гърция, Латвия, Словения, Австрия, Португалия, Полша и Хърватия. България остава в групата на страните с силно подчертани разлики в заплащането. В доклада страната ни продължава да е негативен пример за най-бедната държава в Европейския съюз, с драстично ниски показатели спрямо останалите икономики. През 2019 година брутният вътрешен продукт на глава от населението на най-богатата държава членка, Люксембург, е почти 5 пъти по-висок от най-бедната – България. Докато в Европейския съюз средният брутен вътрешен продукт на глава от населението е почти 2 пъти по-висок от този на България, се посочва в доклада. Като цяло негативните изводи за неравенството в Европейския съюз се обясняват като резултат от свиването на дела на работниците, обхванати от колективни трудови договори, и намаляването или замразяването на относителната стойност на минималните работни заплати. От 2000-та година насам обхватът на колективното трудово договаряне е намалял в 22 от 27 държави членки на Европейския съюз в резултат на политиките, провеждани от Европейския съюз и държавите членки. Неравенството в заплащането на труда се е увеличило в 8 от 14-те държави, в които относителната стойност на законно установената минимална работна заплата като процент от медианната или средната работна заплата е намаляла или е била замразена от 2010 година насам, посочва още докладът.